Уважаеми колеги, дами и господа, добре дошли на поредната среща на читателския клуб на Нов български университет. Книгата на фокус днес е Американски пасторал на Филип Рот. Книга, която има своето навременно признание още след като излиза през 2007 година. 1997, разбира се, 10 години по-рано, през 90-те, получава веднага след това, на следващата година, наградата Пулицър. Това е един от, може би, най-признатите романи на Филип Рот. Книга, която преди две години се здоби и с екранизация, известна в България като Американска идилия. Много се радваме, че наш специален консултант тази вечер е професор Христо Тодоров, един от познавачите и феновете на Филип Рот в България. Човек, който след малко ще чуем как ще ни предизвика за разговор. А иначе преди това, не знам дали да няколко думи да не кажем за романа. Това е роман, който иначе се вписва в традициите на творчеството на Филип Рот. От една страна тематизиращ американското еврейство като цяло, от друга страна с специално внимание върху конструирането на литературната направа на живота. Казах го малко въртяно, става дума за това, че през един от често използваните от него вътрешни герои, повествователни Цукерман, той изгражда през разказа на Цукерман, всъщност изгражда другата история, история в историята, за да подчертая, може би, тази вечна несигурност в века на теорията на относителността. Тоест, едно, можем да го назовем едновременно реалистично, но крехко в своята колебаеща се достоверност разказване. Един похват, който последно, ако не се лъжи, го обсъждахме тук, говорейки за български пример за жените на Варшава. Тоест през една история е разказана през друга история. И изобщо точно тази фундаментална, можем да кажем, несигурност, една конструкция или реконструкция на през литературен текст на един живот, на едно съществуване. Крайна сметка обаче, това са едри формулировки, романът разказва за потреса, който изпитва едно семейство и специално един баща с подпрякор Шведа. В момента ми е много трудно да цитирам фамилията му. Тоест, той, който е един образцов американски младеж в своята младост, наследил успешна фабрика за ръкавици от своя баща, жена му е мис Нью Джерси през 1949 година, имат прекрасна дъщеря, която в един момент на своите 16 години извършва терористичен акт, който до края дори не е ясно дали наистина го извършила тя. Той отказва да повярва, че тя го извършила, започва да я търси, тя изчезва безследно. И това са всъщност перипетиите на романа, който завършва доста безмилостно и без хепи енд, което всъщност за мен е неговото генерално очарование. Само това ще кажа. И Йордан Евтимов няколко думи, след това Морис Вадел и повечето думи са на професор Тодоров. Разбира се. Добър ден на всички, които са тук с нас в книжарницата на Нов български университет и всички, които ни гледат в момента този стриминг на тази среща. Избора на Филип Рот за мен предизвика спомена за едно малко литературовецко събитие от преди четвърт век. Имаше една малка дискусия между няколко души на страниците на вестник Култура в началото на 90-те години по повод романа Лолита на Набоков.
във вестника бяха публикували предговора на българското издание, първото българско издание на този роман, написан от Ивайло Знеполски. И тогава един съвсем млад литературовед на име Димитър Камбуров беше написал текст, в който основната теза беше: Лолита е толкова съвършен роман, че аз винаги съм кръжал около него, чудил съм се как да подходя, страх ме е било да пиша за него толкова велики значиме. А тук се появи един, да му кажем, народ, по по-прост народен начин, дървар, който се хвана с романа и му видя сметка. Общо, това беше патоса на Камбуров. Нещо подобно изпитвам аз, честно казвам, когато става дума за книгите на Филип Рот. Някакво страхопочитание. Това страхопочитание от какво идва? Първо идва от това, а всъщност силните страни на Филип Рот може би можем да ги оценим и като добро познаване на слабите страни. Например, Филип Рот познава изключително добре живота на американските евреи и почти винаги пише за тях. Не се е хванал да пише от гледната точка на арабин, както рискува да рече Мъбдайк в един от романите си "Терориста". Или поляк, или нещо такова. Значи, просто пише за това, което наистина много добре извътре познава. И пише действително безжалостно. Това, което Пламен Дойнов каза, може да бъде илюстрирано и с една сцена от съвсем в началото на книгата, когато разказвача посещава дома на своя идол, своят тийни идол, Симор Левов, който по-късно ще се окаже главният персонаж в тази книга, и вижда няколко книги от неговата домашна библиотека. Една от тези книги разказва за едно хлапе, което е било гениален питчър и е било перфектният играч на бейсбол. Само че в романчето, което държи в библиотеката си Симор, това момче в момента, в който печели най-важната среща на своя отбор, всъщност пада бездихавно и бива изнесено на носилка, така че читателя на юношеското романче остава в неведение дали е починал или просто е в много тежко състояние и ще бъдете първа спасяван. Героя на романа. Това е отношението всъщност на Филип Рот и към неговите герои във всички негови книги. Това е една много голяма разлика между писането на Филип Рот и това, което обикновено разпознаваме като писане на българските писатели. А именно, че когато стане дума за успеха, неуспеха на героите в житейски план или когато стане дума за физическия живот на героите, Филип Рот се придържа не към това, което биха искали читателите да бъде някаква генерална утеха. Не е сложено да става дума за хепи енд, но все пак героя да оцелява или да продължава да се развива или нещо такова, докато при Филип Рот винаги става дума за една житейска правда, която е може да бъде понякога и формулирана като липса на справедливост в живота и прочее, прочее. Така че този роман, извън това, което може да се каже конкретно за него като част от една трилогия, в рамките на развитието на Филип Рот има своето съвсем специфично място, има и неща, които са типични в него за самото описане на Рот. И последното, с което завършвам, това си изказваме, после надявам се ще се включа в дискусията, е, че героя Симор Левов много прилича на героя от Човешкото петно. И не само. В много случаи при Филип Рот се оказва, че героя е някак си със сменена идентичност или не точно това, което трябва да бъде. Докато в Човешкото петно героя беше бял негър, тук е пък бял еврейн, т.е. идеален, така иска, расистски идеален швед, шведа, му вика. Този момент го има много често, като че ли при Филип Рот и според мен той заслужава специално внимание. Но нека да чуем и Морис Фадел. Добър ден и от мен. Действително, както при всеки добър романист, разговора за Филип Рот би могъл да се раздвои в две посоки. От една страна да говорим за сложното отношение между
този роман и поредицата от романи, в която е включена историята и историческата обстановка, това е неизбежно, тъй като романите изобщо са свързани с историята, някакъв немислим роман без исторически контекст изобщо. И от друга страна да се насочи разговора в една друга чисто литературна в кавички посока, т.е. да се опитаме да изследваме литературното майсторство народ, което също е изключително интересно и показателно. Например, много ми е интересно как този роман, който изглежда като монолог, всъщност е изключително полифоничен, ако мога така да се изразя, който говори с страшно много езици вътре в един език. Това някак е много трудно постижимо от много автори, които пишат по този начин. И особено български писатели, които също се опитват да пишат от тази точка на един герой, но той изглежда като единен монолог, а тук някак не е така. Тук се постигат множество гледни точки вътре в едната гледна точка. Така че около тези две посоки неизбежно ще говорим и за мен ще бъде интересно, ако се опитаме да намерим съчетаване, среща между тези две посоки. И професор Христо Тодоров, който има правото на експозе колкото време се пожелая, докато не го прекъснем. Ами аз ще гледам да не допусна да ме прекъсвате, защото имам да кажа за романа няколко точно определени неща. Сега, първо искам да продължа малко това, което Борис каза преди маличко. Романа е първата част от една трилогия, която включва американски пасторал, след това Омъжи се за комунист и след това Човешкото петно. Няма сюжетна връзка между трите романа. Единственото общо между тях е, че повествованието се води от името на Нейтан Цукерман. Той е писателя, който разказва чужди истории. Взети заедно, трите романа представляват една наистина много широка картина на живота в Съединените щати, като започнем от началото на 50-те години или края на 40-те години, ако вземем, примерно, и службата на този на Колман Силк от Човешкото петно в морската пехота стига чак до края на Втората световна война, ако вземем, може спокойно да кажем, от Втората световна война до края на втория мандат на Бил Клинтън. Сега, в тези романи имам страшно много политика. Имам предвид политическа информация. Не, че имаме политически позиции, заети или оспорени и така нататък, но много важни неща стават от романните действия, стават на фона на политически събития, които са доста добре разказани и маркирани. В случая става дума за Виетнамската война и аферата Уотергейт, после по времето на Ричард Никсън. В Човешкото петно пък става дума за казуса Моника Люински, там това пък е важното. В други Омъжи се за комунист, там пък става дума за макартизма, гоненето на комунисти и така. Значи политиката е един фон, без да играе централна роля. Някакси времето вътре в тези романи се мери и от политически събития. Това е един реалистичен възглед за действителността, защото наистина в нашите спомени, когато става дума за по-дълги периоди от време, често политическите събития са тези, които играят ролята на маркери. Аха, това беше по времето на Жан Виденов, бихме казали ние, или това беше по време на Лукановата зима, или някакви такива неща. Ние българите, съвременните, горе-долу по такъв начин мерим времето. Така, втория план е, Данчо го спомена и дебело го подчета, това са романи, които са разказани от една специфична гледна точка на образования евреин в Съединените щати, на осъзнатия образован евреин. Човека, който осъзнава себе си като евреин и се опитва да изгради и да поддържа определен зрителен ъгъл към събитията. Сега на мен на моменти дори това подчертаване на еврейското ми идва в повече. Особено тук в американски пасторал
където не е иронично, веднага се каза, има едно прекрасно място, най-много го обичам. Това е разговор, той не е финален, той във времето става напред, но това е разговора, когато главният герой Симор решава да представи на стария евреин Лу Левов годиницата си, тази мис Нью Джерси, която е ирландка по произход, Мери Дон Дуайер. И се води един знаменит разговор, в който става въпрос за чист пазарлък. Бар мицва, това ли искате? Не, не, това не би го приел. Великден? Какъв Великден? И какво ще кръстите детето? Бе, как ще кръстите детето? Такъв е. И между другото, в чисто графично, в нашето издание, репликите на стария Левов са набрани с главни букви, а отговорите на Мери Дон са с нормален шрифт. Така че може чудесно да се види какъв е тоя пазарлък. Разбира се, това е изключително рафинирана такава ирония. Тя се цапва накрая, когато е точно трагическата развръзка вече, когато става ясно, че няма хепи енд и няма и да има в романа. Значи това е еврейското, когато не е по този начин хубаво направено иронично, има подобни места, впрочем, и в другите романи. На моменти на мен малко ми тежи. Но вероятно пък той разчита на някаква по-различна публика, с по-различна чувствителност, знам ли. Все пак, чак толкова пък да се прецизират нещата, ние, евреите от Горен Нью-Джерси, Долен Олд Римрок и така нататък, всичките тия неща, ако не са смехория, може и смехория да са, не знам, аз не ги схващам по този начин, ми се виждат малко прекалени. Това е панорама на еврейския живот изобщо. И то панорама на живота на евреите от 3-4 генерации. Ето тук, например, доста подробно е разказана историята на това производство на кожени дански ръкавици, което е донесъл като занаят бащата на Левов и което е започнало, разширило се, преуспяло е и което си има успява дори още по-нататък да развие. Капсулирана е тая среда, поне ако се вярва на романите, тая среда е доста капсулирана, интересуват се само от себе си. Сега, например, този училищен празник, тая годишнина от завършването на випуска, с което започва цялата работа, на която там Нейтън среща бившите си съученици и се завързва цялата тая история с Симор. Това са евреи, които се интересуват само от себе си, от евреи. Какво става навънка, много не ги интересува. Не знам сега, това е търсен ефект или пък е просто реалистична картина на живота на тези хора. По-нататък, в романа има страшно много спорт. Не само защото Симор, главният герой, на младини е велика колежанска звезда в няколко спорта, прославен спортист, любимец на публиката, мажоретките и така нататък. Те са шведа му викат, защото не изглежда като еврей, защото е висок, снажен рус и изглежда като скандинавец. И голяма част от историите, Танчо го спомена също, са завързани около спортисти. Около видни спортисти, да речем, играчи по бейсбол, играчи по американски футбол, играчи по баскетбол и така, защото в тия спортове участва и главния герой. Сега тук виждам един от неуспехите на преводачката. Не се е справила милата с спортната терминология. В американския футбол няма гол. Няма такова понятие гол. Точките се отбелязват, като се пресече една линия с пренасене на топката. Има и други грешки такива от спортна гледна точка. Познавам преводачката и имам като цяло много добро мнение за нея, но тук просто трябва да се консултира с хора, да разбират от тия спортове. Струва ми се, че тая страна е подценила
спортната, а тя е важна, защото тя, някакси, тия истории всичките показват, че мнозина хора, много хора от тая еврейска среда, на еврейската образована, благоденстваща средна класа и така нататък, мислят света и виждат света през спортни герои. През спортни герои. Сега ние една част от тия работи и съвременните българи трудно ще разберем, защото трябва всичко това да се съпътства от една доста подробна история на спорта и то на едни спортове, дето в нашата страна не ги тачи много. Но все пак ясно е, че това, което има някаква стойност на термин и така нататък, то трябва да се, е трябвало да се направи, да се направи добре. Значи, по-нататък, какво има? Има много пространна информация. Ако някой иска да научи как се произвеждат кожени ръкавици, дамски кожени ръкавици, може да го направи спокойно на базата на романа. Може да го направи това, защото има изключително подробна информация за целият технологичен процес. Как се обработва кожата, как се крои, какво е добър крояч, какво е лош крояч и така нататък. Това ми се вижда, това ми се вижда по някакъв начин оправдано, защото живота на главния герой се върти около, и как и живота на семейството, нали, на фамилията Лебов се върти около това производство. Има много подробна информация и за отглеждането на говеда. Защото съпругата на Симур, Мери Дон, решава да се занимава с отглеждане на крави. И отглеждането на крави върви с отглеждането на нейната дъщеря, върви с отглеждането на нейното дете. И тук Филип Рот, това много ме е възхищавало в неговите романи, изобщо не си е пестил силите, навлязал е в говедовътството достатъчно, за да може да схване и то в детайли целият технологичен процес по отглеждане на говеда. Така че всичките тези неща вътре ги има в романа и то ги има по много жив и много, много конкретен начин. Сега, но не това е същественото. Същественото е нещо по-различно. Аз и до сега се чудя как да разбирам, дали да разбирам думата пасторал като иронична дума или да я разбирам сериозно. Защо? Защото наистина тук е разказана историята на едно семейство, която е идилична. Едно семейство, което по всички външни стандарти, показатели, начин на живот и така нататък е успяло семейство. Което обаче претърпява една катастрофа. И тая катастрофа е възпитанието на дъщерята и това, че дъщерята става, се радикализира, става терористка, излиза в нелегално, става нелегална след 68-ма година. При 68-ма година прави, тя поставя бомбата и прави атентата. Изчезва по Америка, това след дълго търсене я намира. Тя се оказва, че станала индийска сектантка, джайнистка, със съответен специфичен начин на живот, но така или иначе не се поддава на повторно приобщаване към семейната среда и, и не се поддава на помиряване с близките си, и особено с бащата, който я обича. Целият въпрос е в това, на какво се дължи цялата тая трагедия, свързана с Мери, с момичето, с дъщерята. Дали се дължи на това през цялото време Симур се опита да си отговори на този въпрос, на някакви грешки в отглеждането, в контакта, в комуникацията и така нататък, или се дължи на неща, над които хората, дори и родителите, всъщност нямат власт. Моят отговор е втория. Те наистина, тези родители в тая ситуация, в тая историческа епоха, в тая среда, не са можели да направят нещо по-добро за дъщеря си от това, което са направили. Трагедията идва от там, че тя попада между корелата на една крайно човеконенавистна, радикално комунистическа идеология. Идеология на спасението на човечеството. И то попада в една възраст, когато тя е съвсем беззащитна. Когато е съвсем млада и беззащитна. И
точно ставайки пленник на тази идеология, идеология, която не хае за индивидите, а иска да спасява човечеството. Ето само две изречения, тук съм си отбелязал да ги прочета. На кого му пука за селски универсален магазин, чийто собственик удържи от 21 година сам. Ние говорим за човечеството. Кога човечеството е постигнало прогрес без отделни дребни злощастни прецеденти и грешки? Това, че са загинали хора при този бомбен атентат, това, че има втори бомбен атентат и там са загинали хора, това няма значение. Става въпрос за човечеството тук. И това човечеството оправдава всяка жестокост, всяка форма на насилие, все едно към предмети или към хора. И последното, което искам да кажа, е следното. Ние сме склонни по редица, често несвързани помежду си причини, да идеализираме 1968 година. Аз не съм от тези хора, които идеализират 68 година. Повече виждам това, когато чуя 68 година, повече виждам фракция Червена армия, повече виждам Урике Майнхоф и Андреас Бадер, Сузане Алпрехт и така нататък, повече виждам Мередит Левов, отколкото, примерно, прекрасната музика на Джими Хендрикс, Дженис Джоплин и така нататък. Другото е страничен продукт. Това е основното. От ценностна гледна точка, с тази идеология, с тези хора, с този светоглед, нямам и не искам да имам нищо общо. Аз самия съм на страната на Симон. Чудесна основа за дебат чухме току-що. Два коментара отзад напред. Аз съм съгласен, че това сякаш извън силата, извън възможностите на бащата, най-вече и на майката, да въздействат върху дъщеря си. Че като сякаш има някакви исторически сили, които са много по-силни от всички нас. Въпросът е, че има и други исторически сили през 60-те години и това всъщност е и Виетнамската война, и цялата политика на Америка, която допълнително дава основание на такива радикални движения. И тази липса на справедливост много лесно се използва от тези радикални движения да привлекат на своя страна 15, 16 и 17 годишни момичета и момчета. Тоест, силата е друга. От противоборството между комунизъм и антикомунизъм, ето в тази получава се особен вакуум. Педагогически вакуум, може би, нека така да го нарека, възпитателен вакуум, в който младите потъват, изчезват част от тях. И друго, много, много важен коментар също ми се струва, дали е ирония заглавието? Какво е? А защо да не си задем въпроса, а не е ли жанър? Тоест, не играе ли с идеята на пасторала и на идилията, съответно, като жанър на Филип Рот? Тоест, едновременно това е една... Ето това е идилията, една жестока идилия. Това е идилия, можем да кажем, на жестокостта, анти-идилия. И това е един жанр, жанрът на американското съществуване е точно този, който го показваме. Той е един невъзможен пасторал или един антипасторал. Може и така да го четем. Публиката ли да се включи? Готови ли сте да се включите или още да говорим? Аз и в текста на сайта съм написал, че това е книга за невъзможността на американската мечта. Значи Симур е обречен да бъде пометен от турбулентността на 60-те, защото американската мечта, нейните крайни основания са някакси радикално хоризонтални. Те не предполагат изобщо наличие на някакъв абсолютен смисъл, докато неговата дъщеря не трябва да забравя, че тя в една по-ранна възраст се облича по католицизма и след това преминава като в някакво такова сурогатно състояние,
към радикализма на червените бригади или фракция Червена армия с неговите американски съответствия. Другото интересно нещо е, че поколението на Кенеди, Макгавърн и така нататък не може да сублимира тези крайни състояния. Тоест американски либерализъм е някакси изначално обречен и това за мен също е книга за трагедията на американския либерализъм до голяма степен. Макгавърн не става президент, фамилията Кенеди бива компрометирана и избита, Никсън и преди това Маккарти са някакси главните герои, които правят центробежното влияние на историята толкова категорично и жестоко. Но другото, което е наистина, това е, че това е книга и за амбивалентността на 60-те, че това не е само музиката на Битълс, на Ролинг Стоунс и Джанис Джоплин, ами това е и Чарлз Менсън, убийство на жената на Полански, целият този садизъм и така нататък. Това, за което Христотел спомена, всъщност е Достоевски, че нали, хората, които се грижат за човечеството, не могат да понасят човека в съседната стая, че той за тях е една схема, една пионка. Всъщност тук Филип Рот за мен е пряко цитира Достоевски. И в текста си предлагам един ключ към цялата книга, стихотворението на Емили Дикинсън за мечтата, защото мечтата е много важна. С нея някакси започва и свършва целият роман. И това е невъзможността, просто мечтата да стига. Т.е. мечтата за американски начин на живота и за американския пасторал някакси е крайно изначално обречена и девалвирана и просто мечтата никога не стига, но красотата е, че не трябва да спираме да мечтаем. И наистина за мен това е книга, че е невъзможна хоризонталната някакси обосновка на мечтата и на нейната реализация и просто търсенето на някаква вертикална така ескатология по един сублимирно отразен начин води до тероризъм и жестокости. Тоест, това е една абсолютно логична трагедия, каквато и цялата епоха на 60-те и това е присъдата в кавички на Филип Рот. Неговото майсторство може да бъде показано и по този начин. Той създава ни крайно епични нали, картини на цели индустрии, възстановка на цели епохи поколения и всъщност най-накрая романът свърши констатирано само с едно изречение, ако не се лъжа. Имаше ли нещо по-благочестиво или добро от семейство Левов? Тоест това изречение някакси обобщава перфектно всичко, което сме прочели. И така, благодаря. Аз бих искал също да коментирам нещо, още нещо. Но не го казахме това, то понеже се набива най-силно на очи. Тук става дума и за... Нека да го пренесем и към други епохи, включително и към по-късни епохи, към днешната до някъде. Разбира се, може би не в такива измерения. Става дума за радикалния зев между поколенията, за невъзможността, просто да... невъзможността да бъдеш продължен през децата си. Това е една лична, много конкретна трагедия. Една трагедия, която дори можем да видим и днес, ако щете в примерите, как от християнски семейства стават терористи на ислямска държава. От време на време медиите ни цапват с такъв парцал по главата, да се чудим това как се става възможно. И това е, може би, някакъв вид наистина лична трагедия, която обаче знаково се мултиплицира, макар и не чак толкова много. Всъщност не знаем колко много е дори. Защото това, този вид трагедии непрекъснато ни изненадват. Непрекъснато ни, този шок, който изпитва Лебьов, той непрекъснато ни се случва и днес под една или друга форма на други бащи и майки. И тази аналогия ми се струва също много любопитна. Да го приемем, че това не е свързано изобщо изобщо не е свързано дори с конкретната епоха на 60-те. Оказва се, че има, може би, епохи, подобни епохи, които възпроизвеждат този модел. Този модел на
скъсването, радикалното скъсване през различни големи идеологии с рода, с семейството. Невъзможността да бъдеш продължен. Илюзията, голямата мечта на един родител да бъде продължен. Тази мечта, това впрочем, мисля, че в сърцевината и на американската мечта. Тоест, в един момент ти не можеш да бъдеш продължен. Какво става с детето ти? И също точно тези контрасти между невинното детенце и 16-годишната терористка просто поразяват. И мога да кажа, че те изтриват, нали, целия смисъл на живота на главния герой. Това го има, между другото, и в Човешкото петно, нали, като стана дума за трилогията. Там се случва на няколко пъти тази невъзможност сина всъщност да бъде наследник. Той дори се отказва, главния герой, от родителите. Добре, но тук има и друг момент. Какво трябва да привилегироваме? Дали трябва да привилегироваме гледна точка на сина или гледна точка на бащата? Защото действително това колебание, което много добре посочи Васил, между човек и човечество, го има в романа. Но дали трябва да привилегироваме този, който въздига човека, пред този, който въздига човечеството? На много места романът посочва тази особена еснавска затвореност, тъкмо тази изолираност, провинциалност по някакъв начин в универсалната американска среда, тази особена провинциалност вътре, която прави възможно по-късното отластване от страна на дъщерята в една съвсем различна посока. Тоест, иронизиране и тази гледна точка по някакъв начин, която привилегирова човека пред човечеството. Това е също важно, според мен. Аз искам да завърна, понеже все пак... Някакво слабо позиция. Понеже сме читателски клуб и трябва да стане дума за удоволствието или неудоволствието от четенето. Естествено, ние изпитваме някакво удоволствие от това, че откриваме значими философски, етически и други проблеми. Но едно от нещата, които според мен са изключително важни в удоволствието на четене на художествена литература, е да нямаш усещането за непознаване на живота. Че ние под някаква форма го казахме това нещо, но това е един от писателите, при които поне аз, а и в рецензиите, които съм чел, и текстовете върху Вили Проб, не съм попаднал на някой, който да открие някаква, така да се каже, фалшив тон по отношение на предаването. Например, поне споменаха Апдайк, точно в Терорист на Апдайк се твърдеше, въпреки че там доста добре се стъпва върху социологически изследвания, кои всъщност са тези терористи, които евентуално са взривили Световния търговски център. Теорията е, че това са всъщност живели дълго в западния свят и в самата Америка хора, а не непознаващи Америка терористи. Въпреки че се стъпва на някакви такива познания, изследвания и прочие на социолози, антрополози, в крайна сметка всички отбеляха, че нещо в този роман куца и че той не познава живота на този герой. Това при Филип Рот го нямаме. Нещо повече. Мисля, че на него му се случи, не във връзка с американски пасторал, му се случи на няколко пъти едно преживяване, в което беше изпаднал веднъж и удялан, и може би също не веднъж, а именно да се сметне, че това, което той описал в книгите си, го изживее. Жена му написа едни мемуари преди 20-тина години, в които твърдеше, че общо взето тези садистични отношения на някои от героите към съпругите им или към любовниците им, той ги познава много добре, защото той ги практикува. До такава степен е реалист, до такава степен успява да предаде значим детайл в производството на нещо, в възпитанието, в живота на едно семейство, готвенето или нещо такова, че в един момент много лесно става жертва на заподозирането, че той описва изцяло само своето лично всекидневие живот и така. Което според мен е голям проблем на добрия артист. До такава степен е правдоподобен, че ако описва жестоки неща, ти го подозираш, че той ги познава до там отвътре, че ги е правил. Не знам дали този проблем специално го виждате, той естествено не е основен тук. Но понеже споменахме еврейството, действително откривал съм не само с Удиала, но откривал съм, разбира се, в този роман, не мога да се каже, има или кое си място, което е типично кавкианско. Но много от кавкианските усещания,
на съвременния човек, съвременното светоусещане присъства. И може би едно от обобщенията за това е невъзможността да контролираш живота си. Едно от тези, съчетано с желание да го контролираш. Всъщност, ние като казваме, че се е провалило възпитанието на Сеймор, може би, той се чуди, това е всъщност провал да осъществи сценария за себеполагане, за себеосъществяване. Нали, по някакъв начин това е също. А дали това е американската мечта? Да, да, и дъщеря му е част от този сценарий. Тоест, той без... разбирате ли, това е такава драма, която е трудна. Окей, оставаме на равнището на всекидневието и на удоволственото четене. Всъщност, от какво... Малко е двойствено това. Значи, един средностатистически читател може би трябва да изпитва удоволствие от това, че ако финала беше друг, ако се окаже, че чета е несправедливо и че обвинена и че е била под влиянието, примерно, на някаква секта, която е ни дала възможност да направи избор, непълнолетна и така нататък и така нататък. И т.е. в един момент вината за всичко да се стовари върху някакви зли сили. И тогава, може би, един всекидневен читател би казал, ох, слава Богу, нали? Момичето е невинно. Напротив, удоволствието, нали, ние от какво изпитваме удоволствие? Аз лично изпитвам удоволствие именно от тази, аз го казах дори в първото си говорене тази вечер. Изпитваме удоволствие от тази безмилостност, от това липсата на безпощадна лишеност на героя от перспектива. Край просто ти се зачерпва. Нямаш наследници. Ти какво оставяш след себе си? Нищо не оставяш. Да, но същевременно си обречен да вярваш, че имаш, да се бориш, да имаш и така нататък. Нещо по този път мога да кажа за наследниците. Значи, от началото на романа става ясно, че Левов има втори брак. От втория брак има трима сина. Тези трима сина се изграждат така, че той се гордее с тях. Един вид Левов търси преди да умре, нали, на стари години, търси някакъв вид репешаж, някакъв вид повторение. Защо? Защото той е човек, който някакси не иска да остави нещата така, както са. Той е човек, тъй като и чувства огромен товар на вината си, опитва втори път да види дали с друга съпруга, с други деца и така нататък няма да се реализира мярата на неговия собствен стандарт за човешки живот. Значи, това, което виждаме в Левов, аз определено искам да го назова съвсем директно, това е драмата на почтеността, на почтения човек. Почтения човек се мъчи от това, че някак си евентуално не е успял да направи нещо, което е бил длъжен да направи и така нататък. Почтеният човек е той, който не обвинява другите, цялото семейство, там примерно майката, тя в един момент хвърля кърпата на ринга и казва, сега какво ме интересува, да върви по нейния път, като не ще да върви по правия, да се оправи и така. Ходи, нали, прави си една лифтинг операция във Виена, става нов човек, намира си любовник и започва нов живот. Тази мис, бившата мис Нью Джерси. Мери Дон Дуайер. Той обаче не. Той е човека, който до последно остава наистина лоялен и изключително привързан към дъщеря си. Значи това е човек абсолютно на дълга, където личен интегритет по никакъв начин не може да бъде нарушен. Всичко друго го предизвиква. Нали, той образ там на Рита Коен, който не е много ясно, нали, действителна личност ли е, въображаема ли е, така на изкусителката образа, поставя на изпитание тази почтеност, почтеността издържа изпитанието. И в последна сметка, значи, кое е, аз тук не виждам в американската мечта нещо много високо. В американската мечта виждам това. Виждам желанието на един човек
да бъде почтен. Да бъде почтен в малкото, във всекидневието си, да се урежда семейството по почтен и хуманен начин, да си уважава родителите, да си уважава партньорите търговските, да зачита волята на децата си и така нататък. Една дума да кажа по повод на това, което Пламен каза за Виетнамската война. Значи, изглежда, тук съм много предпазлив, изглежда Рот по доста реалистичен начин предава начин рецепцията на Виетнамската война от радикалните леви кръгове. Изглежда, само това е картината на войната. Има обаче друга картина на Виетнамската война, която отчасти картината на правителството, но отчасти и на, как да кажа, такива либерални в широкия смисъл на думата хора. И това е картината, това според мен е и вярната картина. Виетнамската война беше една прокси война. В епохата на студената война такива прокси войни бяха Корейската война, Виетнамската война, Афганистанската война и така нататък. И сега от вътрешна гледна точка, от гледна точка на определена група хора в Америка, Виетнамската война изглежда нещо чудовищно. Нали, цялата радикализация на Мери започва с това, че тя като е 13-14 годишна наблюдава как се самозапалва един будистки монах в Виетнамската демократична република или Демократична република Виетнам, както тя правилно цялостно изрича името на Северен Виетнам. Значи Северен Виетнам една ужасна комунистическа диктатура, ала Мао тип, която си унищожава народа, така както го правят Пол Пот малко по-късно в Камбоджа и Мао в Китай малко по-рано. Това никъде няма и сянка от съзнание, както умери, така и в романа от другите герои. Просто тая картина на войната, тя е взета за меродавна, за целите на романното действие, тя си стига. Аз днес ще искам да кажа, едното е за последната тема за политиката, другото е за удоволствието. Едно от нещата, които на мен най-силно ме привличат в Рот, е, че за политика никога не се говори директно. За политика се говори винаги през преживяването на конфликт вътре в семейството или дори вътре в рамките на един човек и неговия морален интегритет. Това е много убедителен начин за говорене за политика, който мен силно ме привлича. Това е едното. Второто е за удоволствието. В крайна сметка, кое ни привлича толкова силно? Привлича ни това, че виждаме един идеален човек, който се проваля. И този идеален човек, който се проваля, провала му ни носи удоволствие. Това е един много стар модел, който стар модел го има още в гръцката трагедия. И аз чета този текст не толкова като еврейски текст, аз го чета по-скоро като гръцки текст, който гръцки текст се развива в една еврейска среда. Това е причината аз да мога да разбирам този текст, въпреки че не знам нищо за еврейството. Веднага сравнявам с друг автор, който четох малко след Филип Рот, Исаак Башеви Сингер, който пише за еврейството и който за мен беше до голяма степен непонятен, затова защото този модел, който аз познавам от европейската литература, по някакъв начин е от екзистенциалната ситуация, в която ние живеем, този модел при него го нямаше, природа го има. Какъв е модела? Модела е, че когато имаш един човек, идеален човек, който изпитва щастие, този идеален човек изпитва голямо щастие, непременно трябва да се провали. И това се случва именно с този идеален Симур Левов, който просто се проваля. Ако това обаче беше гръцки текст, в неговата история щеше да има някакво престъпление някъде в историята на рода му, някакъв далечен грях, който трябва да се изкупи. А тук грях по-скоро няма и това е именно големият въпрос сега. Този идеален човек защо се проваля? Ами проваля се, защото самото щастие е грях. Има едно такова много тънко разбиране, аз тук съм съгласен с това, което беше казано за американската мечта. Има едно много тънко разбиране, пуснато, доста от романите народ го има, че самото преживяване на щастието, абе това е глупава работа да си щастлив. Да си щастлив всъщност не носи нищо, освен такива неща. Не трябва да се стремиш към такова голямо щастие. И в този има един наистина великолепен, това може би една от най-красивите сцени изобщо в Рот,
как е описан този, как е описан Симур, който се връща от някъде, носи детето на гърба си, до него върви, за какво беше, изгубеният бика, графа, да. Цялото това нещо представено и през някакъв американски мит за, не си спомня, защото съм начал преди много време, за онзи герой, който какво правеше, минаваше и ръсеше семената си. Помните ли, имаше едно нещо с семената от ябълките, което ръси. И сега изведнъж този швед, който си е поръсил семето и от това семе се е пръкнало това отвратително нещо, наречено Мери. Онзи мит, американския мит с героя, който хвърля семената си и никне щастие, и този, който щастлив и от семената му излиза, той е урод. Особен. И финалната сцена, в която те се срещат, най-сетне се срещат, той идеален, продължава да е идеален и разбиращ, а тя в мириса на гнусна, неприятна, и той се опитва да я прегърне. Особена работа. Под текст, вътре в текста, който казва, щастието е едно глупово нещо, не трябва по-добре да не се стремиш към такова голямо щастие. И действително атакуване на тази американска, много американска идея за щастливия човек. А не би ли могло да се потърси и някаква връзка между капсулирането на някаква обществена прослойка, група и радикалното виждане като начин да се избяга от тая капсулация? Отговор? Да. Значи, едно от нещата, които карат Мери, тласкат Мери към тази радикална среда и към нелегалността, е скуката. Известно е достатъчно много за живота и за биографиите на терористите от фракция Червена армия. Нали, за Бадер, Гудрун Енслин, тази Урике Майнхоф и така нататък. Там един от решаващите фактори, които изхвърлят тези хора от средата на техните семейства, е скуката. Защото, разбирате ли, почтеността, всекидневната почтеност, порядъчния живот, порядъчността е скучна. Тя е скучна, тя е репетитивна, това е повтаряне на едно и също, на лоялности към едни и същи хора, на търпение, на внимание и така нататък. Тук няма хепанинг, няма нещо, което да вдъхновява. И когато хората са на млада възраст, те търсят такива неща, които да ги вдъхновяват. Всекидневният рутинен живот, нали, с всекидневното внимание, ласки между хората и така нататък, то не е интересно. Може би и първата съпруга по този начин бягала. Първата съпруга, тя бяга първо при кравите. Защото тя трябва да си намери занимание. Нали, фабриката преуспява, бизнеса върви, тича. Фабрики се отварят и в Пуерто Рико, дали там отваря филиал, кани се да отваря фабрика и в Чехословакия, изобщо бизнесът върви добре. Какво да прави сега една жена, която е освен красива и много интелигентна, и която е материално преосигурена. И тя намира за себе си това занимание. Ще почна да гледам крави, което няма нищо общо с ръкавиците, дамските и така. Нататък ще се опитам да постигна нещо в тая работа, и тя се опитва в това да избяга. Когато става историята с Мери и когато става ясно, че Мери няма да се намери или няма да се свържи с семейството, едва тогава съпругата, и след като минава през депресия и работа и така нататък, започва да се да държи като истинска съпруга на богат човек. Нали? Лифтинга, шопинга, любовника, тия работи. Тя също по някакъв начин се бори с скуката, но първият е такъв по-автентичен, нали, когато гледа кравите и бика графа там, който е гордостта. Това американско пастурал е.
За мен беше много интересно това, което каза Георги за отношението между тези две гледни точки вътре в самия роман, между еврейската и между античната, европейската. Аз не съм специалист по еврейството, но имаме и историята на праведния Йов. Тоест и при евреите имаме историята на праведника, който губи, така да се каже, всичко. Общо взето, може да се мисли и в тая посока. Това, което не е много европейско в този роман, е иронията. Все пак някакси в романа има ирония и към главния герой. Има някаква особена, такава чисто еврейска ирония, която не е унищожителна, така смирена, но все пак я има. В самото начало на романа се вижда тя, в тона, по който се разказва. Защото е писателска ирония. Тя е цукерманска ирония. Да, абсолютно, да, да, това е. Този някакси леко, понеже го няма героичното, което все пак е, сега ти ще кажеш, разбира се, но все пак няма го този героичен момент, който е характерен за европейското, за античното. Той все пак остава един праведен човек, но незначителен човек, незначим, не важен. Не знам, не, така. Благодаря. Аз предварително ще се изнем, но не ми се разсредите, че след като се изкажа малко, това ще трябва да тръгна, ако не мога да изслужа някоя реакция, съжалявам много. Той ние приключваме. Да, но само да кажа, аз много приветствам това, което беше казано и някакси за мен то е така. Макар че се различни неща са казаха, ми звучат така. Може да много неща има формално. Но има нещо, което което за мен беше водещата книжка, когато аз четах този роман. Въпросът какво направихме, какво сгрешихме, той е през цялото време. Той няма нищо общо с политиката, няма нищо общо с това, че се е случило 60-те години и така нататък. Мери е деструктор от самото начало. Тя е като ходеща бомба, която във всяка една ситуация има гения да разрушава. Тя чупи. Тя уж харесва приятелчето си, обаче всъщност никак не го харесва. Макар че се вижда тази текстура и така нататък. Тя става терорист, после става джейнист, точно обратното на това нещо. В един момент има един такъв коментар, че тя не иска да мисли. И за мен е специално, съжалявам, че говоря за моето възприятие, но нали, то може би е много субективно. За мен е специално този въпрос, има ли причина на това нещо или няма, беше водещ през цялото време. И така, когато бях готов да си кажа, да бе, това е прозрението, няма причина. Няма причина, тя е такава, защото американската мечта трябва да отиде своето обратно. Нали, както и брата на Симор е точно обратното. Нали. Той поглъща агресия, другия бълва агресия. Изобщо семейството обхваща всички тези неща. Пак казвам, не знам дали съм прав, това е много субективно усещане, но в момента, в който ми се стори, че идеята е, че няма причина, причината дойде. Ключа накрая се показа. Цялата тая разкъсана душа на Мери беше договорена между годеницата на шведа и баща му. С това, кои празници ще празнувате, дали ще се кръст, дали ще се кръщава и така нататък. Това нещо беше договорено да се случи заради безумието на религиозната бездна. Това, че не може тя да бъде и такава, и такава. Нали? И самият този ключ някак си идва не за да го да се заяви като ключ, а за да може би читателя да си каже, а може би това е причината в крайна сметка. Нали? Без да знаем дали е това, дали са политически битки. Но само това сега да обърна внимание, че Мери е от самото начало, не съвсем самото, но някъде от началото е такава. Тя е противоположността на шведа. Това, което той гради, тя го разрушава. И така нататък. Та това исках да го спомена като някакво впечатление, което според мен също е част от историята на... Марина Мелнишка. Малко като неподготвена на студентка, последните причини. Първо, Филип Роф не ми е любим писател. Второ, аз съм един отчаян позитивист и оптимист и така, неговия тон не ми е любимия, но естествено съм го следила през всичките тези години и накрая си доставих удоволствието да преведа най-мрачния му роман, който според мен е най-хубав. Everyman, обикновен човек.
И той е синтез, според мен, на това. Няма да ви занимава в него. Проблема ми е с американската мечта. Възпитана в нея, и като образование, и като възпитание в семейството, категорично, програмирала децата си да се възползват от нея и да я осъществят за себе си, аз си мисля, защо набеждаваме за всички злини на човечеството, включително и за тези по-малки семейни злини, американската мечта, при положение, че, сега и антитезата щам, при положение, че същите неща се случват в Европа. Аз лично имам подобни впечатления, същите неща ги има в Англия, литературата, която малко по-добре познавам, може би. Абсолютно същите неща ги има в Америка. Не мога... В Франция, разбира се. За Италия не съм сигурна, а пък за Гърция да не говорим. На Пол Гети, внучката, докато още работех в БК, това беше новината на годините, и тя абсолютно същата история намери. Дали наистина е била невинна накрая, верно, спасиха, нали, парите на дядо и а не тук главният герой не може да спаси дъщеря си в тази степен. Тоест, това са човешки процеси, дори според мен и библейски заложени. Малко силно казвам, аз не съм познавач, но заложени в човешката природа. Защо ги наричам американска мечта? Защото в Америка има пространство, пари и многотия на религии, да могат да се случат, да се сблъскат и да вземем да обвиним една или друга религия, че ето, нали, при техния злоб. Просто защото в Америка има пространство. И просто защото в Америка са отишли всички да търсят себе си, понеже естествено не могат да намерят себе си, както казва Фройд, Америка е една голяма грешка. Аз в момента съм убедена, че Америка е една голяма грешка, но тя не е виновна. Но тя не е виновна. Тя е грешка на хората, защото ти не можеш да събереш хора, евреи, мормони и туя, да ги навреш в един кюб и да ги накараш да живеят щастливо и да си постигат мечтите. Абсурд. По този път на мечтата той ще срещне няколко другости или другия, както тук. Така че самата американска мечта не е виновна. Виновен е, виновен в кавички, човека, който е устроен по определен начин и като му дадеш условията, простор, нали, там самото завладяване, знаем там, като завладее земите, какво става помежду им, те, там го няма този проблем, нали, на, както тук имаме сблъсък на религията, да речем и т.н. Пуснеш ли на човека да му се реализират заложеностите при едни определени обстоятелства, ми той може чудеса да направи с тях, и добри, и лоши. Така че, само това исках да кажа, че този конфликт за мен не е толкова американска мечта. Може да е пасторал, може да е всякакъв пасторал, и ирландски пасторал може да е. И така, пък към Филип Роб изпитвам умиление точно заради този последния роман, който съм малко романче. Той там прави така като един катарзис на живота си, като една равносметка. И всички тези елементи от този роман, който ми е малко мъгляв, се срещат в неговата финална равносметка и проблемите с децата, проблемите с съпругите, проблемите с смъртта, егото и алтер-егото там, дето единия живее, пък другия мъртъв и пак се общуват. Така че една голяма човечност. А това, че се е случил той да е в Америка, ми какво бил късмет. Може би това, което Мариана Мелнишка нарече човечност, да, защото действително едно от нещата, които много читатели търсят в литературата и в съвременната им литература, е човекознание някакво. Не знам до каква степен това може да бъде достатъчно говорещо, това понятие. Но някакво разбиране за дълбинните неща, които ни свързват, разделят, драйва нашия осъществяват и така нататък. И аз си мисля, че това са сигурно читателите на тази книга. Трябва да са го хванали. Но според мен, това, което обединява силни автори, като Филип Рот и други американски, не само американски писатели, е това, което може да бъде наречено с голяма степен така на произволност, не на произволност, но на твърде едрина софокловско, а именно, че героя, както професор Тодор каза, иска да бъде почтен и това е някакъв цялостен стремеж. И то не е само главният герой. Стремежа да осъществиш себе си. Почтено. Не просто да победиш. Не прямо да спечелиш 1 милион, а да ги спечелиш с добро усилие.
Не просто нали, да заслужиш, е така, да ти падне от небето. Значи героите, защото в американската литература наистина често го имаме, истинската, силната американска литература, го имаме това, което нарекохме мрачност, жестокост, истинност, липса на хепи енд и така нататък. Например, Теодор Драйзер, друга школа, друга епоха и така нататък. Неговите герои се опитват с усилията си, развивайки се като капиталисти, честни капиталисти, капитализма в неговата позитивна програма да направят нали, нещо. И се сблъскат с един свят, в който корупция и така нататък са естествени, някак си от въздуха появяващи се и така нататък. Старт на последните изречения давам с моето последно изречение. Взимайки от това, което госпожа Миланишка каза, то в това е проблема. Не е виновна американската мечта. Но мощта на този роман залага на това, че никой не е виновен. Няма виновни тук. И това го прави безмилостен, хипнотичен, страхотен роман за мен. Тоест няма виновен тук. Тоест никой не може да посочи. При Драйзер корупцията може да е виновна. Примерно, тук никой не е виновен и в това е потрясаващо. Има едно образцово бесилие да се справиш с съдбата, което е страхотно. За мен нали, няма... Георги Гочев го каза това, поне да изкупваше нещо. Какво изкупва той? Нищо не изкупва. Той изкупва щастието си. Не може да се чак толкова щастлив наистина. И именно с това никой не е виновен. Той не може да посочи, за това дори, за тези нелегални организации се крият сенки. Няма кого да посочи там. И за мен този роман няма лесни ключове, но пък има страхотно удоволствие да бъде четен. Това е като античната трагедия. Като началата на античната трагедия. Така е. Там е по-друго. Ето, доктор Гочев. Специално на предаване с него ще направим. За Морис Фадел? Да, аз само бих обобщил това, което вече беше казано. Това е този действително сложен образ на 60-те години, който ние възприемаме като свое собствено начало, като начало на нашата съвременност. Този много силното за мен в романа е разсейването на мита за 60-те години. За това ще се някакво освобождение. Тази сложна амбивалентност на всички тия години показва и по някакъв начин нашето собствено изключително сложно състояние. В някакъв смисъл това е една такава историческа, може да се жете, като историческа диагноза на самите нас, на наша собствена безпътица. Аз ли? Аз ще си позволя да изляза отново пак някакси за рот и за книгата, да кажа това, че при десетина години една много голяма и следена от англоязичния свят литературна награда, наградата Букър, беше изпаднала в поредната криза, така се казва, на осмисленето на наградата и се появиха гласове в публичното пространство, имаше тъга дискусия в Англия, дали наградата да не се отвори към американските писатели. Тоест тя да е не само за писатели от бившата от британската общност, тоест освен англичани, Уелс, Шотландия, Ирландия и така нататък, да участват австралийци, южноафриканци, индийци и така нататък, но дори американците. И директно беше назован Филип Рот. Беше казано, че ние ако отворим веднага Филип Рот, ще я спечели. В смисъл, нямаме такъв писател в нашия свят, си мисляха те, появи се това, аз не го измислям, появи се този аргумент, който да успява така всеобхватно, тотално да ни разкаже, тя не е една история, историята за нашия живот, така да се каже, на съвременните хора, без... Буквално така казаха, ние сме камерни на фона на този писател. Правим и ни, така да се каже, творби. А това е живота. Сега, аз искам да кажа нещо за персонажа на разказвача, на Нейтън Цукерман. Той е писател, който разказва тук историята на Симур, в човешкото петно, историята на Колман Силк и така нататък. Разказвач е един много внимателен, много чувствителен и много мек човек. Той е човек, който по особен начин стига до съпричастност със съдбите на тези, за които разказва, без да ги съди,
без да ги кори в нищо и така нататък, но с пределна чувствителност към тях самите, към стремежите им, към травмите в живота им и така нататък. В някакъв смисъл бих казал, че Нейтън Цукерман, макар и въображаем, е може би най-добрият разказвач, който аз бих пожелал, ако някой, да речем ден, някой седне да разказва за мен, бих искал да е такъв човек. Бих искал да е такъв човек. Може би по формата, т.е. за следващия път да кажем? Да. Да, точно вече следващия път. Приключихме с американски пастора. Ние, разбира се, пак може да се върнем към Филип Рот. Ето, например, една тема, която тук не беше важна в този роман, но темата за секса, за отношенията между половете, много пъти при Филип Рот е разкрита по всякакъв начин, иронично и неиронично, така че можем да хванем някой друг негов роман. Но ние избираме винаги, ето тук ще експлицирам нещо, което е много просто и което е американско в смисъла на неговата прагматичност. Избираме книги, които смятаме, че са силна съвременна литература, до сега в читателския клуб, и които сме проверили, че имат сравнително нови издания и са налични на пазара, за да може да говорим за книги, които евентуално хората, които ни гледат в социалната мрежа или на сайта на читателския клуб, или които присъстват тук на живо, да могат да си купят, а да не ходят в библиотека на всяка цена. Затова избрахме американски пастурал, макар че предварително на професор Христо Тодоров му се щеше да бъде човешкото петно. За януари сме избрали една книга, която слава Богу има по-ново издание. Тя беше затулена, спечели наградата Букър, беше направен отличен филм, който спечели също филмови награди. Английския пациент на Майкъл Лундаджи. Но след това някак си беше затулена, забравена, отмина. И слава Богу, наскоро едно българско издателство се сети отново за нея и я преиздаде. Една книга, в която става дума пък за развитие на сюжет по време на война. Става дума за любовта, какви са формите на любовта, връзката между любовта и изкуството, оцеляването по време на война, отношението между, така да кажа, враговете, етностереотипи някакви и прочие. Роман написан от един писател, за когото не може да се предполага, че толкова добре ще познава Втората световна война в това време. Тези, които ще се постараят да видят и кой е Майкъл Лундаджи, ще го разберат. След това през февруари ще бъде Емигрантите на Зебалт. Една всъщност изключително трудна книга. Всъщност цикъла ни, първия ни семестър ще завърши с може би най, така се каже, неатрактивната книга. Но написател, който е изключителен феномен на съвременната световна литература. И за втория семестър вече мислим активно върху това как да се опитаме да подмамим, тук директно ще го кажа, и отново, ние предния сезон имахме такъв случай с човек на име Ове, да се опитаме да сложим и книги, които студентите да ни подскажат. Друг е въпросът дали всъщност те са на нивото на тези книги, които ние прилагаме, но ето, няма да сме елитарни винаги. Втори семестър ще се опитаме да изберем и по-невисоки като постижение книги, защото всяка една книга може в дискусията да се извлече от нея, разбира се, някаква значима тема. И все пак отново за Рот, последните изречения. Той няма да вземе Нобелова награда, почина през май тази година. И заради това последната среща на читателския клуб е посветена на него. И това ни чака. 2019-та ще бъде първата година без Филип Рот. Желая ви хубави празници, но книгите му остават. Желая ви хубави празници и да се срещнем отново през януари.